Аз ще рекордвам. Да видим дали ще стане хубава. Не ми лагва. Ти да не стане в комп. Симо, после ми прати клипа. Добре. Можеш някъде. Виж къде са бокснали? Ребутнаха в уипинг. Още по-добре. Симо, ребутнаха в уипинг, идвай. Нищо, дама да ги убием. Драгон помпа има, аз няма да. Симо, идваш ли? Да бе. Аз имам 2 шокоевки. Добре. Аз гледам някъде, да има... Драган, да го взема ли, Симо? Не го взимай, отли си. Може да вземем те. Ама че са ребутнали в уипинг, ти си накъде ли са отиш? Ги, пред мене. Пред тебе, Станев. Добре, къде са били? 3-6. Майко, направо са си им пускате. Десам. И аз директно съм. Браво. Майко, ако може да надигни... Дикам Станчо. Добре. Аз ще се опитам да не умра. Майко, аз съм много год плеер, май. Къде са Станчо? Убих го. Двама ли са били, бе? Пред нас двама! Къде? Къде, бе? Еги! Аз директно шоко идвам. И аз. Не мога да се оцеля, бе. Дигай! Добре, бе, не ме викай. Лайскил някакъв има ли лайскил? Не. Не. Тук вземам минута. Симо, колко кила си, бе? 14. Аз съм 5. Тук има скар, аз го взимам, бе, брат. На мен ми е толкова... Оле, Станев, колко кила си ти? Да. Нищо е, 20 кила сме. Нищо, 20 кила игра с Трил Арена е много добре. Его е, аз съм направил 200 точки за сега. 39. Ръжкайте ги, или? Да. Фопър май. Не. Станев, ела се хилниш от тука, бе. От ето и да. Да, ама трябва да взема така. Нищо е, ние ще ги убим. То си дитва на прозорци. Май, мен ли бието е? Симо, зад нас. Снайпнаха ли, бе? Мене. Аз се хилвам на той. Бе, той коперето му снайпва, бе. Его, ръжкатна. Тя за големи смилчаги май са мислят. Аз хилвам. И аз хилвам, Симо. Аз като се хилна, Симо, излизам директно с тебе. Биета. Симо, кажи ми, ако тръщна директно излизам. Да. Его, те се бият с нас. Айде ги ръжкаме те с момиче, бе. Ако се покае той, те пред... Ръжкаме ли? Кажете ми. Не, стой. Да се хилна идвам, Танев, колко човека ще убия той, брат? Не, ти го на точка як. Давай, Симо. Дай. Чакай, би. Ого, той е и там има хора обаче. То навсякъде има. Бал съм ги. Тия лейзър... Искате ли да вървим към зона, или? Не. Ай, ръжкаме ги. Ай, ръж. Зад нас. Къде, бе? Зад нас има. Тъп му ги ръшнахме. Нищо, аре. 3-9. Ко стана, бе? 11... Къде сме, бе? Симо, най-долу е. Един на едно. Къде, бе? 110. Брат, what? Има медкит тука, медкит. Бяха два пъти по 114.
Станев набих му 2 пъти по 114 него. Аз от Симо се надъхах между другото. Трима сме. Оф, чай, че не мога да говоря, бе. 3 в 3 сме. Аз ще го носкопна и то. Не, Симона. Аз да малко сега. Симо той. А, те оставиха го сам единия. Си гледа. Мемо бе, мемо, не. Симо хилвай. Аз съм на малко, ама нищо. Той аз съм на малко. Виж тия какво са направили, бе. Снайпнете меня. О, тя са много де. Мемо бе. На 9 съм. На 9 съм, тоз. Майко, ари за пратката. Лайте! Дет. Браво, ай за... Пред нас. RPG. 3 в 1 сме. Не. No scope. Изкушете рокет драйв да ти го целиш. Давай, Симо. Тихо. Симо, да те рокет драйв. Не, Станев не го бил, no scope е. Станев, не слушай. Аз ще съм убият него, да клявам. No scope аз ще му играя. Аз самоубих се в него. Симо, на малко е това. Симо, защо? Защото ти. Чакай, Симо, ще вкарам в бокса му, ела тука и ще прасна RPG. Ела отгоре, Симо, ще вкарам в бокса му. Чай първо го. Как? Ари към зона. Отиди на пирамидата. Абе, аз стоям към зона. И двамата сте на едно, бе, правите ли са? Загубихме, браво. Абе, не, ари, няма го. Може да тъй точно на едно, Аз се гличнах. ама трябва да слушам Симо. Каза го човека, който умря. Аз му набих 115. Но той е на малко. Как ми го оцели, кое е? Изи. Ви колко сте кила, бе? Аз дигнах тази игра много точки. Аз съм 16 кила, брат. Аз съм 7.